Първо да го приветствам с добре дошъл в нашия клуб. Млад играч, който показа доста добри качества в подготвителния период и затова намери място в нашия отбор. Едно постоянство, показа една добра форма, вписа се много добре в колектива и мисля, че го очаква много добро бъдеще и с играчите, които имаме тук при нас, мисля, че ще израсне много бързо и ще го развиеме. Здравейте! Първо искам да кажа, че се чувствам изключително щастлив, че имам възможност да съм играч на Пирин. Искам да благодаря на цялото спортническо ръководство за гласуваното доверие, както и на тренерския щаб в лицето на Петър Михтарски и Ради Митревски. За мен това е голям шанс и ще тренирам всеки ден здраво, за да оправдая тяхното доверие и с добри игри да помогна на отбора да постигне целите си поставени за този сезон. За отбора на Пирин не само аз, да и всички знаем, че е един от най-големите отбори в България, отбор с много традиции, който е дал редица български футболисти на много добро ниво. Отбора е изпълнен с страхотни играчи, с много добри кариери, от които ние младите можем всеки ден само да се учим и всеки един съвет е безценен за нас. Познавах се с Петър Занев и с Николай Бодуров от престола ми в ЦСКА. Те много ми помогнаха и съм им изключително благодарен за това, че ме посрещнаха така добре и разбира се на всички останали съотборници и на тренерския щаб, които се държат прекрасно с мен и ще се отблагодаря на терена. И аз искам да приветствам феновете да дойдат и да ни подкрепят. Тяхната подкрепа е изключително важна за футболистите и се надявам от тези два мача да вземем максимума от точки, които можем и съм сигурен, че го направим с тяхната помощ.